Здравейте, Дев Стайор, тук сме с Тихомир Няков и той ще ни представи малко повече къде работи, защо се занимава с VR и какви продукти всъщност разработва. Здравейте, Тихомир. Представи се на камерата. Ами, аз съм Тихомир Няков. В момента съм част от компания, която се казва ZenArt VR. Аз съм един от основателите. Разработваме виртуален продукт, който идеята му е да постави възможност на всички от къщи да посетят всяко едно къщи до на земята. Идеята не е виртуален туризъм цяло. С това се занимавам. Използваме фотограмета и технология, която се използва най-вече в филми в визуални ефекти. Сега първо навлиза в игрите. Общото идеята ни е да ви поканим в всяка една интересна дестинация, която се намира, и не само това, да поканим хората и до несъществуващи дестинации, които се намират по цял свят и не по цял свят, смисъл по книги, по филми и така, общото. И какво се разработили до сега, примерно като някоя точка на света не е интересна, и какви технологии сте използвали всъщност да запишете този номер? Ние сме започнали от България, избрали сме Белоградчик като първа дестинация. Сметнахме, че тя има доста голяма култура, добра смисъл и голямо разнообразие от природа. Смятам, че има и доста история там. Започнахме от там. Сканирали сме всичко, използвали сме фотограметри, да се казвам, че доктор. Идеята ни е, т.е. фотограмите какво означава, ходим на самото място, сканираме всичко с дронен фотоапарати, правим десетки хиляди снимки, после си прибираме фокуса и всичко това нещо го обработваме на компютри и накрая пресъздаваме място точно както си е единствено. Какво използвате, за да преработвате някакви точни програми? Ами много мощни компютри и софтуери, които са още бета, тепърва сме партньори с някои от тях софтуерни компании. Работим ръка за ръка, ние даваме обратна връзка и те на нас. Софтуерите реконструктват, съобщето взимат всички снимки, обработват ги и правят 3D от тези неща. Стават много тежки нещата, след това ги оптимизираме и ги докараме до момент, в който може да се подкара на много по-бавен компютър, като така се каже видеокарта. Много по-лесно за и много по-гладко да върви всичко от сега. Кога ти какъв бекграунд имаш като програмист, като креатив директор? Аз съм в момента креатив директор, да, но като цяло бекграунда ми е 3D създаване на светове среди за игри и филми. Най-вече съм се концентрирал на това цяло. Голяма част от нашия отбор също са от гейм индустрията. Идваме от GameOft, от Ubisoft, аз съм минал през GameOft и Ubisoft. Работили сме като той за заглавие като Assassin's Creed. Работил съм в Unity Technologies също. Окей, а как се реши точно всъщност от гейминг индустрията, която доста се развива, и да ги работиш по толкова сериозен проект, с като Assassin's Creed, да преминеш на стартъп и да се занимаваш точно с ZenArt и VR? Ами, по принцип, аз не се задържам много на едно място и винаги се опитвам да се стремя да се качвам по-нагоре. Идеята ми още от началото си беше да направя собствено студио и да развия нещо като моя идея, която имам. Това е едно от нещата, които те първо започваме. Избрали сме нещо, което е много по-лесно, това за нас е лесно. Нещо по-лесно. Идеята ни е по-нататък да разработваме игри, нещо, което е по-сложно с пъзели, сцени от филми, нещо, което е още по-интерактабл, мисъл, да, т.е. нещо, което е много по-сложно като цяло. Добре, много ти благодаря за това интервю. Аз също. Нови срещи, Дев Стайор.